Здравейте, скъпи кулинари! Добре дошли в нашия канал. Аз съм Тодор. Днес ще приготвя шишчета с пилешки сърца. Ето и необходимите продукти. Пилешки сърца 500 грама, соев сос 30 мл, 2 скелетки чесън нарязани на ситно, половин лимон, сол, черен пипер, червен пипер, риган и зехтин. Сега започваме приготвянето. Първо трябва да почистим сърцата последния начин. Ето тази част тук се маха, изрязва се. Ето така. След което цепваме сърцето до средата. Ето така. И ако има вътре със сирици, кръв или остатъци от аортата, се примахват. Всички сърца трябва да станат ето по този начин. Сърцата са готови, почистени. Сега е време да ги маринуваме. Към тях добавяме соевия сос, чесънът, сокът от половин лимон. Сега време е да вкусим сол, черен пипер, червен пипер и риган. Добавяме малко зехтин. Разбъркваме да се вкусят добре. Сега покриваме купата с алуминиево фолио, с стреч фолио и слагаме в хладилника за 2 часа, след което ще продължим с нанизването на шишчетата. 2 часа по-късно време е да нанижим шишчетата. Взимаме едно шишче и започваме. Сърцето, както е така, шишчето първо от вътрешната страна го мушкаме. Ето така. След това ето така. Почваме от вътрешната страна на сърцето. Ето така го хващаме на 2 места. Ето така трябва да се получават. Ето, приятели, готов съм с нанизването на шишчетата. 7 шишчета ми излязаха. Сега се прехвърляме към грил тигана да ги изпечем. В предварително загрят грил тиган сипваме малко мазнина, или ако имате скара, най-хубаво стават на скара. Слагаме шишчетата и ги изпичаме от двете страни до степен, до която предпочитате. Аз ги обичам по-припечени. Някои ги обичат по-неприпечени. Ето така, приятели, изглеждат готовите сърца. Току-що ги извадих от тигана. Ухаят невероятно. Чудни са. Това, приятели, е моето предложение за днес. А вие не забравяйте да давате палец нагоре. Така много ни помагате. Пожелавам ви хубав и успешен ден. Довиждане и до нови срещи!